коментари, като цяло 0-1 и аз така. От колко време сте гаджета? Да пусна да направя кафе. Искаш ли? Добре. Добре. Аз ще отида да взема близначки. Какво? Ближите ли се, брат? Лесбийки ли сте? Брат, стига. Дете как ще имате? Има много начини. Медицината е толкова развита, че си нямаш на представа явно. Дете как ще имате отново? Да. Max, does your friend have a TikTok? She does. Благодарим за розичката. Call me Jen. Окей. На лайф сте. Да! Какво? Инвитрота фъкъв е този въпрос, буквално. Благодарим за гифтовете. В малък град като Габрово как го приемат? Като цяло в Габрово никой не го ебе. Между другото в Габрово въобще като виждам и днес на никой не го ебе. Никой не го ебе. Could you pin her username in chat? Nah. You're looking so pretty. Thank you. Nice to meet you. Me too. Тя обратни. Ми не са мама, еди. Брато ми писна. Watching you is in Spain. Okay. Hello. Hi. I'm from Indonesia. Аз съм го очукала. Не знам защо имах сън, че имам още един айкос между другото. И съм го скрила някъде, забравих. Не ви прилича, че сте лесбийки. Може... Мерси, Деси за розичките. Виждате ли си... Брат. I love your ears. Напишите в коментарите кой да стане модератор, защото аз почнах вече да се дразня. Как сте? Супер сме, ти как си? Бачкотиш ли? Какво правиш? Какво се казва? Какво? Стоп. Човек. Как се запознахте? През TikTok. Like your tattoo. Близначки ли сте? Стоп, да. Стоп. Само, че сме двоячни. How are you? Good. Аз искам. Не бях на танци, отивам към вкъщи, че правим покрив. Бицепс шампиони. Ей го. И аз се целунете. Срещу 4 галактики ще се целунем. Аз модератор. Кажете един виц. На какво ми езико? Какво? Вие говорите. Български. Кажете виц. Един кон бягал, спрял и казал: никво кацам кон. Искате ли да... Застанете за снимка. No. No. Не приличам на нищо в момента. Не се вижда. Ти си встрани от камерата. Как не се вижда, его? Къде стои куче без крака? Където и да стои, няма да мръдне. Разбира се, кой от вас е мъжът. Стига. Благодарим за розичката обаче. Искате ли? Какво? Ама вие заедно ли сте? Да, на едно място сме. Прочети отдолу какво пише и внимавай. Опа. Благодарим за розичката. Опа. Опа. Благодарим за розичката. Хора, кажете какви предизвикателства да правим по ваш избор, да му и да ставим този лайф малко по-интересен. Може тази не мъж, брат. Жена съм, как ще ми кажеш, че съм мъж? Кой сега е модератор? Между другото, абсолютно никой. И виж, след като излезе това, спаднаха хората, които го гледат. Да. Да направим рестарт на лайфа. Сега. Чай се.